разглеждам личния профил на Максим Бехар в Фейсбук, защото онзи ден бях в мола на Стамбулийски в София и видях на витрината на книжарницата, че той е представил няколко дни по-рано новата си книга. Аз също не бях разбрала за това. Те попрочетох тук там за нея и научих, че тази книжка първо е написана във Фейсбук, а след това е направено печатното издание, което я прави различна. Другото интересно нещо е, че половината е на български, а другата половина е на английски, което е много удобно за англоязичната аудитория. На всяка страничка има по една мисъл и аз имам една любима. Най-добрият урок в бизнеса е последната грешка, която си направил. Кой може да каже, че не е вярно, а и не е само в бизнеса. Книжката е малка, но е полезна, можеш да сложиш чантата си от време на време да прочиташ по нещо, което да те накара да се замислиш или да ти е полезно през деня. И е, според мен, нещо много хубаво за подарък. Издателството е Сиела. Приятно четене!